Днес с доктор Бойка Костова, която е ендокринолог, ще си говорим за хормоните и забременяването. Здравейте, как сте? Здравейте, благодаря, добре. Нека да си започнем с хормоните. Кои хормони са свързани с забременяването и каква е тяхната роля в този процес? Бременността е особен период в живота на жената. И обикновено бременност не настъпва, ако има някакъв какъвто и да е хормонален дисбаланс. Тоест всичките хормони трябва да са в хармония, за да настъпи забременяване и нормално износване на бременността. Но тези, които имат най-голямо отношение, това са половите хормони и хормоните на щитовидната жлеза. Затова ние трябва да ги следим. Ако имаме проблем с забременяването задължително, а препоръчвам изследването на щитовидните хормони да става още преди забременяването, чисто профилактично. Какво можем да кажем за автоимунните заболявания? Защото в днешно време много жени, просто аз около себе си имам много приятелки, които имат автоимунни заболявания и просто са приели, че не могат да забременят и това е. Не е точно така, но аз мога да говоря само за автоимунните заболявания, които са на ендокринната система. Mm-hmm. Защото тук има и други автоимунни заболявания, които в зависимост от тяхната активност могат наистина да спрат жените от забременяване. Например, при лупуса, ревматолозите трябва да преценят жената желателно ли или не е желателно да забременява и как да се предпазва и как да се следи по време на бременността. Mm-hmm. Но никое от автоимунните заболявания на ендокринните жлези не е противопоказано за забременяване. Най-честата патология е тази на щитовидната жлеза. Тук са тироидите на Хашимото и базедовата болест. Могат да са свързани с намалени хормони или с повишени хормони. Нито едно от двете състояния не е противопоказание по принцип за забременяване. Когато имаме обаче известна такава патология, ние хубаво е да имаме планирана бременност, за да може да подготвим бременната, да нормализираме до голяма степен хормоните, тогава да стане забременяването и след това да я следим отново по време на бременността. Лечението, което е свързано и за едното, и за другото състояние, за ниските и за високите хормони, могат да се прилагат и по време на бременност, без да пречат на плода, без да пречат на майката. Медикаменти имаме и след раждането, по време на кърмането, могат да се прилагат, да се приемат от кърмачката, без това да увреди новороденото. Автоимунните заболявания са и на първи тип диабет, също автоимунно заболяване, също не е противопоказание за забременяване, също изисква предварителна подготовка, жената трябва да влезе в една бременност с нормални кръвни захари, и по възможност да поддържа нормални кръвни захари в хода на бременността. Затова тя трябва да има интензивен контакт с нейният лекуващ ендокринолог. А какво можем да кажем за гестационния диабет? Гестационният диабет, това е състояние, което се развива в хода на бременността, при което се установяват повишени кръвни захари при бременните. Задължително това състояние трябва да го търсим при жени, които имат фамилно обременено за захарен диабет, независимо първи или втори тип захарен диабет. Жени, които при предхождаща бременност са имали проблеми с кръвната захар или доказан гестационен диабет. Такива, които са родили плод с тегло 4 кг или повече. Такива, които имат затлъстяване или придружаваща някаква сърдечно-съдова патология, при пушачките също е желателно да търсим това състояние. И обикновено правим орален глюкозотолерансен тест, това е натоварване с глюкоза, за да проверим как са нивата на кръвната захар на гладно на първия час и на втория час след изпиване на глюкозата. Имаме норми, които са по-различни от тези, които са за останалите хора, тези, които са извън бременност. Имаме и терапия за това. В повечето случаи гестационният диабет се овладява с една добра диета, която в никакъв случай не е гладуване.
предупреждаваме жените да консумират бавни въглехидрати. Това са хляб, картофи, ориз и макарони, паста някаква, на всяко хранене, без да злоупотребяват с количествата. Желателно е тестените храни да са направени от пълнозърнесто брашно. И храните, картофите, ориза да не са разварени, да са твърдо сварени. Да се избягва пърженото и панираното като обработка на храната. Да избягват приема на бързи въглехидрати. Тоест, това са напитките и храните, в които има вложена захар, независимо бяла, кафява захар или мед. И да ограничават приема на плодове, тъй като плодовете са захар, вода и целулоза. Така че те също могат да повишат доста нивата на кръвната захар. Това са основните неща в храненето, с които трябва да се внимава по време на бременност и трябва да имаме много движение. Бихте ли казали, че това е описанието на една здравословна диета като цяло? Абсолютно, абсолютно. Това е описанието на една здравословна диета. В която всъщност всички ние, независимо бремени или не, е добре да спазваме. Трябва да спазваме, точно така. Да, страхотно. Аз постоянно говоря за превенция, превенция, превенция. Как да не стигаме до различни дисбаланси, заболявания, че да ги лекуваме след това. И все пак кажете на какво бихте казали на жените, които имат някакво автоимунно заболяване, което изисква приемът на хормони, а те отказват. Те смятат, че хормоните са най-голямото зло. Имала съм, разбира се, такива пациентки. Това се преодолява с разговор и информираност на пациента. Те просто не знаят какво представляват хормоните, имат някакъв вроден инстинкт, страх против хормоните, които се приемат във вид на хапче, и казват: не, аз не искам с хормонална терапия, искам с някаква хомеопатия или нещо или друго, което е природосъобразно. Да. Въпросът обаче, ние трябва да поставим на везните. Едното е хормоналната терапия, другото е дефицита на хормоните. Ние сме родени и създадени от природата с определени хормонални нива, които ръководят цялата ни, нали, функционирането на целият ни организъм. И когато хормоните са в дефицит, тогава настъпват отклонения в нашия метаболизъм, в нашия начин на живот, в нашия организъм, които съсипват, разболяват нашия организъм. И ако ние не можем по никакъв друг начин да компенсираме този дефицит на хормони, тогава той пречи много повече на нашия организъм, отколкото да им дадеме хапче или инжекция, която съдържа хормон и която е вид заместителна терапия, която компенсира този дефицит. Хормоните, които са създадени в хапчето, в инжекцията, те са с една и съща структура, с нашите собствени хормони, които се произвеждат от нашите ендокринни жлези. Така че това, което ние даваме отвън, то е заместително. Така както при диабетиците, малките деца, които се разболяват от първи тип диабет, ние им даваме инсулина. Те, ако не получат инсулина, те биха умряли. Техният живот ще бъде много по-кратък, с много по-лоше качество това, което има останало. В крайна сметка ще завърши със смърт. В същото време, давайки им отвън инсулина, ние им позволяваме те да израснат нормално, да имат нормален начин на живот, да спортуват, да осъществяват мечтите си и да живеят нормално. Страхотно. Дайте ни за край един съвет за здраве. Не е нужно да е свързано с ендокринологията. Какво ти иде? Не се лишавайте от нищо. Приемайте всичко разумно и дозирано. И храната, и спорта, и съня. Благодаря. Това, което винаги съм казвала. Дами и господа, останете с нас.